Здравейте! Казвам се Емил Христов. Частен детектив съм от над 20 години. Тъй като много хора ме питат каква е цената на услугата, искам да ви кажа, че цената на услугата зависи от много неща. Тя е строго индивидуална за всеки. Зависи колко часове ще се работи по този случай. Зависи колко души ще се включат по този случай. Зависи каква техника ще бъде използвана. Човека пешеходец ли е, с охрана ли се движи, параноичен ли е, озърта ли се много. Тогава ще трябва повече хора да се включат. От това зависи, така че оставил съм линк към сайта ми, може да влезете спокойно, да ми се обадите при един предварителен разговор, даже и по телефона може безплатно е. Ще ви обясня, ще преценим каква ще бъде цената. Съжалявам, че не мога да отговарям веднага, поради естеството на работата ми съм в движение и не мога да пиша. Когато наблюдавам също, вниманието ми трябва да е насочено към обекта, а не в телефона, за да не изпусна момента, за който стоя там 12 часа, аз съм за 10 секунди трябва да документирам нещо. Благодаря ви.